В началото беше желанието да се пазарува от магазини като този, докато един голям облак не скри слънцето. Настана нощ. Открих нюанси на черния цвят, които не предполагах, че съществуват. Цветовете изгубиха значението си. Мрака докара мрачни мисли и видения. Липсата на източник на светлина е погубила динозаврите, та за една малка пеперуда не беше значение в коя посока ще лети. Най-гладните за светлина обаче често я объркват с огъня и изгарят пърхавите си крилца. Бидейки butterfly на английски, буквално означава летящо масло. Нямайки желание да ставам съставка на последваща манджа, консумирана от псевдосветлинни елементи, мярки трябваше да бъдат взети. Мярката беше следната. За други мярката е тази, а за още по-други мярката е тази.